Не съм само Цвятлила. Аз съм още много други цветове, много други песни, много други истории. И за всяка от тях има музика. Животът е много по-цветен, отколкото ви изглежда. А какво се крие за всеки един мой цвят, ще разкажа само в нещо лично. В шоуто на Слава. Петък от 22:30. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me. Take a look in the mirror, and what do you see? Do you see it clearer, or are you deceived in what you believe? 'Cause I'm only human after all. You're only human after all. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me. Зрители, гостът ми тази вечер има впечатляваща спортна кариера. Тя е дама, тя е и майка. И от 2004 година до сега, с кратко прекъсване заради контузия, е или европейски шампион по кикбокс, или европейски шампион по тайкондо, или призьорка на световно първенство по кикбокс. За мен е чест да посрещна Албена Ситнилска! Здрасти. Радвам се да те видя. И аз много. Много добре. И аз веднъж исках да направя така преса. Трябва да ти кажа. И аз успях, положих усилия за, да речем, за 2 години и я разруших за 2 минути. Просто това е проблема, че така преса се прави много трудно. Много да. Спорт. Много спорт и трябва да я поддържаш. Колко, какво се храниш? В момента или по принцип? В момента за радост не ядеш нищо, но какво да. Правиш по принцип, с какво се храниш? По принцип всичко ям, не се ограничавам и просто. Как е правиш? Това как? Колко коремни преси правиш сега? Ми, много. Добре, що идваш да ме травмираш ли? Затова ли идваш? Можеш ли си дойш някаква фанелка? Добре, що ли дойде? Ще стоиш фанелка? Защо си оголила пъпа? Аз ма не мога да разбера. Еми да, да почнеш да тренираш. Да па, да бе. Да се мотивираш. Вече... Добре, и ви си хубаво. Добре, окей. А как се запозна с мъжа си? На състезание. Какво значи на състезание? Еми... Какво се занимава? Той ми е треньор. Мъжът ти е треньор? Да, мъж е треньор на едно състезание. Познавахме се отпреди, но реши, че на състезанието трябва да поиграем така малко спарингче и реши да ме свали с един удар. И така тръгнаха нещо. Тоест, при тебе термина той ме свали. Е, буквално. В случая да. Той те е свалил с един удар. Да. И след това избухнала любовта. Да. Дори след като те свали с един удар. Еми. Да, добре. Не сте от Перник. Не, не, не. Не, не сте от Перник. Добре. Но и в крайна сметка, ти как така си решила всяка година да ставаш шампион? Не може ли да пропуснеш? Е, имам 2-3 пропуска. Колко пъти си била шампион? Ами, европейска шампионка, 16 пъти на спаринг. В тайкондо има и други дисциплини, там още 5-6 пъти, даже мисля, че им беше груба значи, воля, много се радвам, уважаеми зрители, че на гости ми е българка, която не помни колко пъти е била европейски шампион. Горе-долу 5-6 пъти съм била и 15-16 пъти от другото. И така, какви са тия дисциплини по тайкондо, за които не помниш? Ами, имаме много дисциплини. Едната какви? Е спаринг, едната е форма, специална техника, отборни дисциплини имаме. И на всяка дисциплина аз участвам, защото съм комплексен състезател. Какво значи това?
Ми, по принцип може един състезател да участва само в спаринг на една категория. Обаче аз играя на спаринг, играя на форма, играя на специална техника, даже там скъсах връзките си на коляното. Играя в отборните дисциплини. А защо правиш всичко това? Защото ми доставя удоволствие. Добре, защо ти играеш във всички дисциплини? Защо ти непрекъсто продължаваш да ставаш шампион? Защо човек трябва да му е ясно и на уважаемите зрители трябва да им е ясно как става това? Как един човек има такава мотивация? Ами, когато веднъж го постигнеш това нещо, когато веднъж станеш шампион, ти искаш и следващия път пак да докажеш, че пак можеш да се качиш на същата стълбичка, да и вземеш свири химна, злато. Това ли е? Самия момент да го преживееш, да свири българския химн, ти да знаеш, че си българка, твоята общност, твоя народ, твоята държава, твоята родина и това те кара да се чувстваш щастлива. Точно така. Това е точният момент, когато ти си... Всичко е за тия три минути. Точно така. Да, знам, че е така. И 15-16 пъти. Малко повече. И световна, и по кикбокс. Детето какво е? Детето е момиченце на 2,5 годинки. Как се казва? Христея. Христея? Да. Добре, ти мислиш ли, че Христея ще й кажеш, мамо, трябва като мама? Или ще кажеш, о, ле, такова нещо не. По-добре да станеш пианистка. Или балерина. Не, аз съм я оставила. Тя каквото реши, това ще бъде. В смисъл, тя взима моя пример. Аз искам да й дам най-добрия пример. И вече има така наченки. Ти въобще, защо започва да занимаваш това нещо? За да си толкова разтегната, не си ли, какво беше преди да започнеш да занимаваш този спорт? Преди това всички спортове съм пробвала, почти всички, но никой не ми е задържал вниманието. Тайкуондо си ме избра. Как така? Защо те избра тебе, а не ме избра мене? Защо така теб тайкуондото е казало, скъпа, ти ще тренираш тайкуондо, а Слави, ти ще свириш на виола? Защо? Ти не свириш сега на виола. Много давна не свира. Трябва да ти кажа, че направо съм забравил как се свири, но и аз съм спортувал също много, но въпреки това, защо тайкуондо? Случайно... Може да е боен спорт, може киокушин, карате или нещо? Не, просто тайкуондо си ми избрал. Случайно моите съученички решиха, че трябва да се запишем някакъв спорт. Отидохме в училището, видяхме една обява, тайкуондо. Тайкуондо е, това е корейски спорт, нали? Да, това е корейски. Ходил ли си в Корея? Да, в Северна там Корея. В Северна Корея? Да, то е северно бойно изкуство. Тоест, чай малко сега, не си ходила в Южна Корея, в Северна Корея? Да, в Северна Корея. Възикаш ли се? Два пъти. В Северна Корея? Да, и съм се върнала. Как е там? Ми, интересно е. Защо? Еми, защото... За първ път виждам човек, който е ходил в Северна Корея и ми става все по-интересно. Защо е интересно? Ами, защото... Влизаш в страната и не знаеш къде си попаднал. Гледаш една грандомания, всичко е огромно, сгради, нали... Различно е. И как те приеха там тебе като жена руса, татуирана, която тренира техния спорт? Беше скандално, защото бях отишла с едни такива от тези модерните дънки, скъсаните. И ние имаме инструктор кореец, той даже би идвал на гости. Го питат корейките, защо това момиче с такива дънки, нали? Няма пари да си купи други ли? Беше малко изпаднахме. Тях това е обяснението. Скъсани си ти дънките, защото нямаш пари. Защото нямаш пари да си купиш, да. Добре, къде ти си чувствала най-логично в този спорт, в коя държава? Едва ли е било в Северна Корея? В България. Къде? В България. Как те приемат тук? Много всички, много се радват. И се радват на успехите и подкрепят и просто тук си е съвсем различно пред българската публика. Изглежда страхотно обаче. Колкото повече те гледам, толкова повече се досвам на себе си. Изглежда страхотно. Наистина жестоко изглежда. Просто. Ами айде, ще ходим да тренираме и ще изглежда жестоко. Не, ще ме прибиеш, ще ме свалиш със сигурност. Какво означават тия татуировки? Аз съм много татуиран също и всичко означава нещо. Да, всичко означава. Аз съм си измислила по принцип. Да. Дизайна си е лично мой. Всичко е жена, воин. Всичко е в бойния спорт. От силната жена, от архангели, самурайския меч.
Много добре. Имаш и добър бицепс. Нали? Мога... Ако те пипна леко, ти няма да ме фраснеш, нито мъжът ти ще ме свали. Нали? Просто... Не се знае, може да. А не, тогава няма да пипам. Крак. Няма да те пипам тогава. Ти си знаеш кое е следващото предизвикателство. Първо ти кажа, че много те харесва и много те уважавам. Ти си боец. Аз. Това е най-голямо предизвикуваме, най-голямо уважение. Ти си боец, си воин. Кое е следващото предизвикателство? Следващото предизвикателство е срещата ми по К1 в SFC 7 Avatars. Там ще играя за първи път К1 среща в клетка. Ще играеш с една азербайджанка. С азербайджанка, да. Значи тук са ми написали, че ти предстои първи професионален двубой, да, по правилата на К1. Срещата е срещу азербайджанската Суат Салимова. Суат Салимова и е част от бойното шоу на SFC7. Аватар. То ще се проведе къде? Ще проведе тук в България, зала Универсиада. Зала Универсиада на 9 февруари. Да, февруари. Чакай сега да кажа. Уважаеми зрители, трябва да отидете да подкрепите, всички заедно да подкрепим Албена, защото тя е изключителен войн и трябва да усеща, че всички сме на нейна страна, защото тя ни представлява нас на 9 февруари в зала Универсиада. Тя ще се бие и аз съм сигурен, че победи, но преди това не знам, мъжете ли ще реши да ме пипнеш на честно. Значи вече ти гарантирам, че победила. Между другото, нали, в К1, е свободно с удари в главата и е доста... Свободно, доста... без протектори на краката, има колена, лоукици. Тоест това е най... Как да кажа? Най-контактният, най-твърдият бой и е най... атрактивно за гледане, но атрактивно и е най-опасното. Е. Нали, опасно е, да. Определено е опасно, защото без протектори нямаш... Обаче ти да си видяла азербайджанка, която да си и да му пипа по главата тук? Видяла ли си? Не. А кой? Не. Албена. Значи, и Албена ще победи. Ще видиш. Айде да се разберем така. Ти побеждаваш и след като победиш, искам да дойдеш в предаването, да седнеш и да кажеш: Слави, аз спортувах много. Аз бях много смела, аз направих всичко възможно и мъжа ми ме свали 3 пъти, за да може да направя какво трябва. Обаче ти също ми помогна, защото ти също повлияе на успеха. Точно, добре. Гарантирам ти. Виж, аз ти казвам днес, коя дата днес сме 30 така, че... януари. Ето, виж, днес аз ти казвам: Албена, ти тази ще я смажеш. Казвам ти го днес. Ще я смажеш. Не, ти първо ще я смажеш, а след това ще я смачкаш. Ти ще я попилееш. Е, сега ти казвам, да знаеш. Дано. И много да българи ще дойдат да те подкрепят в зала Универсиада на 9 февруари. Стискам ти палци, знам, че ще победиш, пак ще се видим. Уважаеми зрители, на гости беше Албена Ситнилска. Запомни ли това, Евгений? Има го и по телевизията. Ще Абсолютно видиш, да, Албена ще победи. Уважаеми зрители, ще си видим с вас само след малко. Уважаеми зрители, получих едно писмо, което ми направи... Аз получавам различни писма. И понякога е много... много задължаващо, много отговорно, но и прекрасно същевременно, защото в крайна сметка чета уникални неща. Вашето мнение, това, което мислите, това, което чувствате, това е прекрасно, наистина. Това писмо обаче ми направи голямо впечатление, искам да ви го покажа. Обръщаме се към вас, като към последна инстанция за един проблем, който тормози нас, жителите на трите велинградски села Цветино, Абланица и Магерово. Живеем на 18 км от идеалния център на Велинград. Пътят, по който пътуваме, е черен и пълен с дупки. Този път е в това състояние вече 30 години. От една година ние висим на вратата на премиера за среща с него. Проведоха се редица протести, които бяха излъчени по националните медии. Редица писма до президента, председателя на Народното събрание, министър-председателя и националния омбудсман.
Една година ние нямаме каквото и да било движение по въпроса. Живеем много тежко. Нямаме елементарни условия на живот. Нямаме право на медицинска помощ, защото линейката идва не на време, в повечето случаи, за да констатира смъртта на човека и още десетки покъртителни истории, които ще разкажем, ако бъдем поканени при вас. Молим да не останете безразлични към нашите ежедневни проблеми. Животът, както на нас, така и на нашите деца, е винаги в опасност. Очакваме покана от вас, за да разкажем за тази безотговорност на политическия елит. Вярваме, че като чуят всичко от ефира на шоуто на Слави, те ще се засрамят. С уважение, Салих Трончов. Сега при мен е Салих Трончов. Аз не съм сигурен, че те ще се засрамят, да ти кажа. Не мога на ти да говоря. Разбира се. А ако ти смяташ, че това е, както си казва, последна инстанция, аз мога да ти кажа, че се чувствам поласкан, но аз го чувствам като отговорност. И аз не съм последна инстанция. Случвали са ми се много интересни неща покрай това телевизионно предаване, но не знам дали се задействат от това, че ти си тук. Ако ти мислиш, че това е със сигурност ще има ефект, аз не съм сигурен. Тоест, не искам те разочаровам, но може би като те чуят, България е характерна с правилото, че всяко чудо е за 3 дни, така че може би нищо няма да стане от това, че ти си тук. Колко хора живеят в тия села? 600. Те са 3 села. Три села, как Цветино, Абланица и Магерово. Магерово. Да. 600 души живеят. 600 души сме. Трите села колко са отдалечени едно от друго? По 4 км. Общо са като някакъв млади хора има ли? Млади хора много. Ти си млад много. Човек, то колко си години? Съм 31. Значи има млади хора, има момичета, момчета, деца. Деца има, да. Аз съм председател на обществения съвет в местното училище. Кое е училището? То е едно училище за трите села. Да. Как се казва? Основно училище Христо Ботев, село Христо Абланица. Ботев. Да. В кое село? Абланица. В Абланица. Това е в централната част между другите две села. От кого се препитават хората, които живеят там? Земеделие. Земеделие основно. Земеделие основно. И сега какъв е точно проблема? Разкажи ми, моля ти се, Салих. Проблемът е там, Слави, че от Велинград до нашите села ние пътуваме по черен път. Може би от времето на Втората световна война, ако съдим по това, че имаме ветерани в нашите села. И пътя не е виждал асфалт никога. Имате ветерани от Втората световна война? Да. И пътя, казват ми тук, че има снимки. Яо, пусни снимки да видят хората, ако обичаш. Това какво е сега? Дай го на цял екран, бе, не го да. Какво е това сега? Това е преди няколко месеца. Имаше порой в нашето село. И тази пропаст и днеска стои, която я виждате на екрана. И всеки ден ние минаваме. Това е риск за нас, за нашия живот, за живота на децата, за живота на гостите. Вие как минавате по този път, бе, Салих? С риск, Слави. Удобно минава река. Не, какво се движите? С коли, ето. С коли минавате по този път? Да. А има ли някакъв обществен транспорт? Има влак, който е на 4 км от селото. Това е последната снимка, която направихме. На 4 км и понеже гледаме влак, който спира, спирката му е, гарата му е на 4 км. Да, гара Цветино. И от гарата до село, до селата? Пеша. Пеш. Държа да кажа, Слави, че има жени, които тежат 50 кг и носят по 30 литра мляко всеки ден 4 км пеша, за да изхранят семейството си. Нормално ли е? Тоест, вие гледате животни, млякото го носите, за да го продавате. Носиме го в Велинград, от адрес на адрес и го продаваме, за да изхранваме семейството си. Това наше нещо. Носите мляко и го продавате от адрес на адрес? Адрес на адрес в Велинград. След това се връщат жените, отиват с стоката да я пасат и така продължава. За да изкарат 5 лева, да може да изхранят днес семейството. Виж, какво това ми звучи несъпоставимо с факта, че съществува iPhone или че съществуват смартфони. Звучи ми несъпоставимо, че в този технологичен век, в който може по смартфона да осъществиш какво ли не, трябва хора да ходят с 30 литра мляко на гръб, 4 км, за да ходят да го продават от врата на врата. Да. И сега в този сняг как ходят този сняг? Ходят. В снега? Нямаме избор, да. Принудени сме, млякото няма как да остане. С какво ще изхранваме семейства си? Това е начинът. Какви учители има в това училище? Учителите принципно са от Велинград. И всеки ден те пътуват от Велинград, за да може да посещават нашите деца. Аз държа да кажа, че ние сме етномюсюлманска общност. На нас ни казват помаци в България. Не, ще ти кажа какво. Ти си българин. Български гражданин категорично. Не, не, не. Ти си българин. Вие сте българи. Български граждани. Пък сега, какво значи помаци?
Аз да говорим откровено. Да, имате специално, вие сте българо-мохамедани и така надали, всеки такива неща може да кажем, но вие сте българи. Слави, аз се почувствах, как да кажа, дискриминиран, когато Борисов получи наградата, когато наградиха Бойко Борисов за европеец на годината. Той каза България пример за етническа толерантност на Западните Балкани. Аз някакси това ми, на фона на по начина по който живеем, някакси това ми звучи лицемерно. Не може да кажем, че ние сме... То е лицемерно. Лицемерно. И само преди няколко дена той каза, цитирам дословно, ние трябва да чуваме всеки глас, всяка душа. И да се отзоваваме моментално. Една година ние висим на кабинета и се молим за... пред Министерски съвет и се молим за среща. Добре, коя... Това е издавателство, антихуманизъм. Добре, да, ма чакай малко. Сега, коя институция отговаря за това? Тоест, дали е най-правилното място да висите пред кабинета на министър-председателя? Може би трябва... Е друга институция. Минали ли сте по правилния път, така да се израза? В първо начало, Слави, това е... ние бяхме излъгани, че това е път, който е в АПИ. Той се оказа след отговор на АПИ, по преписка на Министерски съвет, след нашата жалба, се оказа, че пътя е общински. След това ние написахме, искахме да направим друг протест. Обаче той беше париран от държавата. Как? Ние споделихме, спряха ни. Извикахме в 4 часа и 20 минути в РПУ Велинград и нашия протест брутално беше спрян. Наутрето ЖПГ Цвечино усъмна окупирана от органите на реда. Бяха причаквани хората, жените на пътечките. Питаха ги къде отивате, с какво се занимавате, снимате личните данни. И как да кажа, почувствахме се, хората се оплашиха. След като проведахме срещата, хората казаха, ние се оплашихме. Чекай малко, Салих. Това ми звучи като някакъв полицейски произвол. Това звучи като все едно не се случва в моята страна, а в България. Как така ще идват полицаи, които... Сериозно ли го казваш? Абсолютно сериозно. Това може да се провери. 20 служители, целият наличен ресурс на РПУ Велинград, обгради ЖП гара Цветино. Сутринта тя осъмна оградена. Защо? Е, защо? Комунизма не мина много отдавна, Слави. Те разтвориха едни незараснали рани в нашите села. Хората се почувстваха обидени. Едно, че нас не дискриминират. Второ, че, как да кажа, почувстваха се обидени. Буквално оплашиха се хората. Макар, че протест нямаше. Какъв проблем е да направят този път? Аз не мога да разбера. Проблема е, че когато ние направихме среща с кмета на Велинград, той ми каза директно, Салих ти излъга пред медиите. Какво каза? Салих ти излъга пред медиите. Салих ти излъга пред медиите? Това бяха думите на кмета на община Велинград, защото ние го канихме чрез неговите заместници. И чрез неговия пиар агент. Че аз съм излъгал, че ние сме го поканили. След което той каза, че това не е по финансите на общината. Общината няма пари да асфалтира този път. Що? За кое има пари? Много. Вие нали сте граждани? Той казва, ние наследихме 20 милиона дълг. Това бяха неговите думи. А вас какво интересува дали е наследил, кой как е управлял? Всяка една дума на кмета беше доктор Костадин Коев. Ако оцелее правителството, ако остане правителството, има 120 декара, трябва да платим компенсаторно залесяване на държавата. И ние не можем да намерим тези пари. И е такива неща, Слави. Аз си тръгнах отчаяно среща, защото буквално видях, че нищо няма как да се получи. Затова писах и до президента, до председателя на Народното събрание, до националния омбудсман. Преди няколко дни ние говорихме с... Отговориха ли ви? Кой да, ти отговори? Отговориха. И президента отговори, и председателя на Народното събрание, госпожа Караянчева, и националния омбудсман, госпожа Майя Манолова. Ние оня ден проведахме един разговор. И ние какво казаха, да като са ти отговорили, вие да ни се говорите? Те казаха, прехвърляме жалбата по член 112 от административно-процесуалния кодекс към община Велинград. Това е. А защо община? Прехвърля топката. Ние формирахме представителството на европейската... Чакай, ти чел ли си параграф 22? То е всичко се върти в омагьосан крака, е така точно, да го кажа. Топката се прехвърля, Слави. И защо? Това е положението. Крайна сметка, чия отговорност? Така или иначе, вие сте български граждани, живеете в България и не може да се движите с някакви туби по 30 литра в този сняг. Колко е дълъг трябва да е дълъг този път? 4 км или колко? 4 км, да. Не могат да направят 4 км. Слави, те са общо 15 до идеалния център на Велинград. И добре, 15. Правят магистрали. България има хвалаца, брутен вътрешен продукт, по-висок. Не знам си колко пари тая година повече и не могат да направят 15 км. До 2020 година България трябва да освои 4 милиарда от еврофондовете за пътна инфраструктура. Ние сме капка от морето в океана, Слави. И защо не го правят? Много ми е обидно. Обидно ми е и цялата тази инициатива тръгна. Първо ти не можеш да кажеш, че това е защото сте помаци. Защото това звучи абсолютно неприемливо. Така се почувстваме, Слави.
Тоест, поне с катумации няма да имате път. Най-вероятно така излежат нещата. Трябва да ги е срам, наистина. Това, което си написал, това трябва да е... Трябва да е... Не, това Слави, наистина е голям срам. Всичко това тръгна от смъртта на баща ми. Защо? Баща ми почина преди около 2 години. Кой е баща? Аз чаках в началото на селото 3 часа и половина линейката. Нищо не направиха. Баща ми почина след няколко часа. След което линейката потъна. Как потъна? В част от тези пропасти, които видяхте. Как така потъна? Кмета на селото, на съседното село господин Галбин Мечкарски, се наложи с тежка техника да я издърбат. Всичко това ни звучи много обидно. При нас има много млади хора. Хората ходят в чужбина, връщат се, строят, за да останат тук. Това е нашата татковина. Тоест, вие... А там млади хора, които има... Там с какво занимават? Ти лично какво работиш? Аз съм духовник в Магирово. От Светино всеки ден аз пътувам. Ти си ходиш? Да, ходиш се. Пътувам и разбира се, децата от училището ги возеха в катафалката за кучета от общината. Чегай, ма. Слави, това е истина. Чегай сега. Как така ще ги возят катафалката за кучета, бе, човек? Точно старите руски ласки. А защо ги возят това? Защото няма друг бус. Майките отиват при кмета, при екс-кмета на община Велинград. Те отиват да се жалят за децата. Той казва, децата всеки ден живота е в опасност. Той казва, как са картофите? Какво? Как са картофите? Как са картофите? Да. Кой пита как са картофите? Екс-кмета на Велинград. И защо? Що го вълнува как са картофите? Картофите не са хора. Заигравка, Слави. Да не кажа подигравка. Тоест, разбирам сега защо си опрял ти да... Последна инстанция, Слави. А, не, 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 да пишеш до мен. Добре, сега, окей, това смяташ, че е нещо, което ще помогне на цялата тая история, така ли? Разбира се, Слави. Ако те не се слушат днес, това означава, че морала на българския гражданин е шерен. Прекажи това, което искаш да кажеш, защото гледам, че пуснаха финални надписи и свършат. Обръщам се към премиера господин Борисов. Господин Борисов, когато погледнете вашите деца, погледнете нашите. Както обичате живота и здравето на вашите деца, така и ние обичаме живота и здравето на нашите деца. Поканата ни за среща още важи, ние ще продължим да чакаме. Ако до няколко дни това не се случи, ние ще информираме посланиците на Европейския съюз в България и страните членки от НАТО. Добре, това беше Салих Трунчев. Благодаря.